първо имам удоволствието да честитя от името на кмета на община Вършец, българския партньор по проекта, новата инвестиция за град Пирот и гражданите и най-вече за децата на град Пирот. Ние сме въодушевени от това, което се случва във вашия град, това, което се прави за спорта и за младите хора. Вече Майя каза, традиционно създадохме едно добро партньорство между община Пирот и община Вършец. Това е вторият, надявам се, успешен проект между партньорите от двете страни на границата по проекти, финансирани от програмата за трансгранично сътрудничество, инструмент предприсъединителна помощ България-Сърбия. Надявам се също хората на община Пирот, нашите съседи и добри приятели да посетят инвестициите, които се направиха и ще се направят по проекта в град Вършец. Град Вършец е балнеологичен курорт, най-големият курорт балнеологичен в Северна България. Той е много близо до вас. Надявам се този проект да допринесе за увеличаване на туристите от сръбска страна към България и в град Вършец. Също така се надявам да надградим партньорството си в един следващ проект.